Добре дошъл, агент Великов. Днес няма да говорим за опасности, а за бъдеще. Вашето бъдеще. Избрал си по-светло място за срещата ни, Зуртек. Защото темата е светла. Става дума за децата ви и за уменията, които ще определят съдбата на човешкия вид. Седни с мен, за да поговорим. Повечето хора още мислят, че е важно да се запомни информацията. Информацията е най-евтиният ресурс във Вселената. Вашите машини вече знаят всичко. Истинското образование не е натрупване, а развиване. Развиване на какво, Зуртек? Но онова, което алгоритъмът не може да симулира. Емоции, творчество и смело мислене. На вашата планета има огромен недостиг на емпатия. Децата се учат да решават задачи, но не и да слушат. Учат се да бягат напред, но не и да погледнат назад, където някой може да е паднал. Така е. Светът е бърз. Твърде бърз. Емпатията не расте в бързина. Тя расте във внимание. В едно просто изречение, което човек казва на дете: "Разбирам те, разкажи ми." Алгоритъмът може да отговори, но не може да чуе. Какво ще кажеш за машините? Те вече рисуват по-добре от хората. Те рисуват това, което вече е съществувало. Но човешкото творчество не е копиране. То е бунт. То е вътрешен импулс да създадеш нещо, което не съществува никъде във Вселената. Вашите деца трябва да бъдат учени да мислят така. Как да учим едно дете да бъде креативно? Не му давайте готови отговори. Давайте му въпроси. Детето, което задава въпроси, няма да бъде заменено от машина. Машината избира оптималното, човекът – смелото. И именно това предизвиква промяна. Но рискът плаши родителите. Учат децата да не грешат. Грешката е най-добрият ви учител. Бъдещето няма да иска перфектни деца. Ще иска устойчиви деца. Деца, които могат да се изправят, дори когато се страхуват. Кажи ми ясно, Зуртек, какво да правим? Как да подготвим нашите деца? Първо, научете ги да разбират другите. Второ, да създават, а не само да следват. Трето, да не се страхуват да опитват. Четвърто, да мислят критично. Пето, да обичат света, вместо да се борят против него. И ако го направим, по бъдеще ще имаме. Едно бъдеще, в което вие и машините не сте врагове, а партньори. Вие създавате смисъла, ние поддържаме пътя. Но само вие можете да запазите човечността. Запомни, агент Великов. Машините ще научат всичко, освен едно. Какво е да бъдеш човек? Хубава мисъл, но според мен ще разберете. Ако поживеете достатъчно дълго с нас. Тогава ще се постарая да остана. Благодаря ти за разговора. За мен е чест, агент Великов.